Здравейте на всички! Добре дошли в това време пространство и във видеото, в което ще разгледаме каква е енергията на седмицата 13 до 19 май 2024 година за звездни семена и служители на светлината. Нека да започна този път с картите от Пледианския оракул и да видим някакви по-основни теми, на които следва или ще обърнем внимание през тази седмица. Starseeds и Lightworker, седмицата 13 до 19 май. Така, посланията за тази седмица са следните. Има нещо, което е свързано с връзката ни с Земята. През тази седмица очевидно това ще бъде валидно в някаква степен и очевидно в голяма степен, защото се засилва нашата връзка с мястото, на което се намираме, защото, както знаете, ние сме отдалече, не сме били много често тук и това не е точно нашият роден дом и мястото, откъдето произхождаме. Но като място, на което пребиваваме и което ни е дало тази възможност да бъдем на него, би следвало да сме благодарни за тази възможност, нали, която ни се дава с тези прекрасни условия, които съществуват тук, защото Земята всъщност е една прекрасна планета. Вече какво хората правят на нея е отделен въпрос, разбира се. През тази седмица излиза такава енергия и такава информация, че нашата връзка с мястото, което обитаваме, се засилва и трябва да отдадем почит на тази планета в някакъв аспект, защото тя през тази седмица ще ни подкрепя за нещо, което имаме да правим. И ние имаме и нейната подкрепа през тази седмица, освен подкрепата, която идва отгоре към нас. Така че отдайте почит на тази планета във всеки един момент, когато решите през тази седмица, защото има защо. Отделно от това и като част от енергията, която излиза през тази седмица, е да сме в някаква връзка с животните, които се намират около нас, защото те ще ни прошепват някакви тайни, някакви неща, които са важни за нас, за нашия път, за нашата служба тук. Защото всеки един от вас, който, например, има домашен любимец, знае, че те носят една по-друга енергия, една всъщност доста чиста енергия, така че бъдете внимателни към това, как вашите домашни любимци или животните, които виждате около вас или птиците, през тази седмица ви говорят, така да се каже. И това, което е така най-важното, което излиза от тази колода, е, че през тази седмица има апгрейд на честотата ви. Буквално се казва това. Очевидно енергията, която ще тече и ще прибивава, ще бъде много силна, защото така я виждам аз, така я усещам. Просто явно ще има отново апгрейд в енергийно отношение, нещо, което по принцип се случва перманентно и доста често излиза в картите, които, нали, които излизат, когато правят този вид гледания, така че бъдете подготвени, защото по принцип, когато има
такъв вид апгрейд, не винаги ние се чувстваме и точно много добре в физически аспект, в физическо отношение, така че може и да имате някакви леки неразположения физически, които така, да не ви карат да се чувствате точно добре, но ако имате такива, нали, бъдете спокойни, защото причината е, че се случва повишаване на енергийното ви ниво, и това, нали, може да е свързано, както казах, с тези физически неразположения, обаче пък като цяло повишаване на честотата и на вибрационното ви ниво е всъщност доста добра новина. Така че, може би от тази гледна точка планетата Земя се включва като помощ, така, като подкрепа, която да ви повдигне и да ви държи, за да се справите с нещата, които идват. Сега ще видим и по другите колоди за какво точно и да реч. Ще има ли потвърждение на това, което излезе на първите карти. Star Seeds и Light Workers 13 до 19 май. Ние да видим. Така. През тази седмица за вас буквално се казва, че вие всичко това, което желаете да направите, можете да го направите по вашия собствен уникален начин. Защото вие сте хората, вие и само вие сте единствените единствените, които можете да свършите това. Тоест, от тази гледна точка ще бъдат уникални, разбира се, но вие сте единствените хора, които можете да свършите нещо, което е важно за тази планета, т.е. да вървите по вашия собствен път. И ако през тази седмица имате някакво питане и чудене как точно да свършите дадено нещо, тогава се обърнете към себе си и го направете по вашия собствен уникален начин, защото това е, което има значение, това е, което се брои, това е, което ще направи разликата, и буквално се дава една нова енергия на случване през тази седмица, от гледна точка на това да сътворите нещо, което желаете в тази реалност, в която се намираме. Като съвет към вас, дръжте се така, сякаш знаете как трябва да се случат нещата, дори и да не знаете как трябва да се случат, защото, както казах някъде малко по-напред, вие идвате отдалече, вие сте звездна душа, буквално притежавате много дарби и способности и сте дошли с много голямо вълнение на тази планета, с много голяма радост и с идеята, че ще сътворите нещо, което е свързано с повдигане на вибрацията на останалите хора, на останалото човечество. И когато идвате тук, нали, вече идва момента, в който да започнете да правите това нещо, каквото и да е то. И ако и да сте достигнали от този момент, в който знаете какво е то, но дори да не сте, сега докато говоря, виждам, че ще дойде този момент, защото Слънцето е там, по вашия път и то свети. Може да е за момент в далечината, но то огрява вашия път и вие ще стигнете до там, да знаете какво трябва да правите. Но дори да не знаете, ако през тази седмица имате някаква идея за нещо, колкото и странно, необичайно да звучи, направете го, или поне го направете първо в мисловен план, защото можете да го сътворите, защото сте подкрепени, и защото тази седмица се дава такава енергия на физическо въплъщаване на вашите идеи, с които сте дошли на тази планета. С идеите, които сте дошли да правите нещо на тази планета, така че обръщате внимание на нещата, които ви идват така в съзнанието, в сънища, в медитация, защото те имат значение и са свързани по някакъв начин с вашия път, който имате на тази планета. Абсолютно имате и подкрепа от горе.
от звездни същества, от космическото ви звездно семейство, от някакви същности, които ви подкрепят, и те са много, ама много. И абсолютно имате тяхната безусловна подкрепа, безусловна любов, за да се справите с нещата, които имате да правите. И отделно от това отново излиза сирианската енергията от Сириус тази седмица, много силно застъпено присъствие, защото тя излезе миналата седмица отново, така че Сириус отново го има тази седмица с подкрепа, с присъствие. И пак да кажа, тези от вас, които имат някакви така как се казва, мисли, че може да са от Сириус, вероятно е това да е вярно, защото е потвърждение на вашата мисъл. Ако пък знаете, че не сте от Сириус, тогава вие може би знаете откъде сте, ако не, така ли иначе ще разберете по принцип в един момент, в рамките на този живот. Трябва да знаете, че вашата работа генерално, освен това да носите светлина на този свят по някакъв начин, е да давате баланс, да работите за това да се създава баланс, да поддържате баланса, като внасяте хармония в него. Защото вие имате тази способност да умиротворявате ситуацията, в която се намирате, само чрез излъчването на енергията си, чрез думите си, чрез присъствието си, чрез начина си на мислене. И въобще всичко, което сте, е буквално една любов, която се проявява чрез вас на тази планета към другите хора. И не забравяйте, както казах, подкрепени сте изцяло и от всякъде за нещата, които искате и имате да правите. Включително сега, понеже погледнах и тук и се сетих, че имаше един апгрейд, повишаване на честотата, на вибрационната ви честота тази седмица. Освен от Земята, имате и подкрепа от същества отгоре, така че нали, не се... Бъдете спокойни, мога така да го кажа. Интересна седмица всъщност излиза. Така, нека все пак да видя другите карти. И другите карти. Само секунда. Така. Интересна и спокойна, пак и по-скоро свързана с вътрешни изживявания, вътрешни размисли относно това на къде трябва да тръгне живота ви от тук нататък. Разбира се, въпросът, който казах, той е такъв генерален, който по принцип стои, нали, по-значим е въпроса, но като за един живот е въпросът. Им преди толкова е значим, но през тази седмица тази тема е като, как да кажа, под повърхността заложена, защото се вижда и на картите, които излязаха, че ще имате размисли точно какво да подредите в живота си, така че продължите напред с тази подредба, която сега планирате и обмисляте как да направите, как да продължи живота ви, така че вие да бъдете удовлетворени и да се чувствате добре. Защото се вижда, че в съзнанието ви, в главата ви има много мисли, които все още не са се подредили по отношение на това как точно да продължа аз напред. Така че тази седмица, тази тема е застъпена и също като съвет към вас е да седнете и да си помислите по-така в осамотение тип, в медитация, да си зададете въпроса какво точно да продължа, от какво да се откажа, с какво да спра, така че да направя нещата, така че аз да съм в цялостност и да продължа напред спокоен, че се движа точно така, както бих искал да се движи, както душата ми или висша ми аз желая да се движа. Всъщност вашата работа, освен това да носите баланс и хармония на тази планета и на този свят, е да бъдете отдадени
на това, което правите. Тоест, всяко едно нещо, което вече правите като служители на светлината или планирате да започнете да правите в момента, в който ви стане ясно какво е то, или пък вече знаете, но все още не сте точно стартирали, за вас генерално важи съвета да сте отдадени на това, което правите, защото когато сте отдадени на вашата служба, това прави разликата в този свят, защото енергията, която сте вложили с искреността, която сте вложили в това, което правите, тя винаги ще бъде усетена от човек, който е с по-чисти сетива. И това, което правите или самото ви присъствие, самия начин, по който разговаряте с един човек, ще успее да докосне този човек по такъв начин, че да го промените чрез енергията на думите си, чрез енергията на споделянето си, чрез енергията на присъствието си. Така че като съвет към вас, пак да кажа, защото някакси напоследък ми струва, че почнаха да излизат много по-конкретни някакви дори детайли от това как да вършите своята мисия на тази планета или каква е тя, защото в миналото или по-миналото видео за първи път някакси се откри така информация по-конкретна за неща, които можете да правите и които имате способността да правите. Така че да сте отдадени и да носите хармония и баланс, което по принцип вие го правите, но като съвет и енергия на тази седмица се дава. Отново и бъдете също така през тази седмица като как се казва, като някакъв маркер излиза на картите, когато някой човек ви сподели през тази седмица за нещо хубаво, което сте направили за него, някакъв хубавина, добрина, която сте му дали, което той е получил от вас, този човек, знаете, че е ваше огледало, за да ви покаже нивото, в което вие работите, т.е. че вие всъщност си работите по предназначението, дори още да не знаете какво е то. Защото има през тази седмица поне един човек и случай, в който извинете, днес имаме наистина слизай долу. Определено имаме присъствие отгоре, мога да ви кажа в това гледане. През тази седмица сигурно поне от един човек ще получите обратна връзка за начина, по който вие се справяте, защото не знам дали вие си давате сметка всъщност колко добре се справяте с това, че сте тук, защото по принцип на нас всички ни се иска да имаме върху много хора да успеем да излучим тази енергия върху тях, към тях, така че те да се променят и да си повдигнат вибрацията, да споделим това, което знаем и така нататък. Но аз съм казвала и преди, да не се повтарям, ако вие помогнете, ако вие успеете да дадете на 3 други човека нещо, което вие владеете, успеете да ги докоснете, успеете да ги накарате да се чувстват добре, минимум добре. И после от тези 3 човека един поне направи това с още 3 и така нататък, ще стане като една мрежа по цялата планета и наистина ще има промяна, защото тази енергия ще става все повече. Тя по принцип става все повече и все повече се появяват хора, които са чисти, с чисти помисли, с висока вибрация, които просто не са като другите, които живеят в трета плътност. Така че промяната се случва вече. Въпрос на време, разбира се, но и на това ще дойде момента, както знаете и аз вярвам много дълбоко, че така ще бъде. Така, много неща, много неща ми се струва, че бяха сега, но най-важното и всъщност, нали, с което стартирахме е повишаване на вибрацията ви и на честотата, на която вибрирате, което е супер. Така, и
Последна карта, като съвет, препоръка, насока, коментар, каквото и да е, което искат отгоре да допълнят, добавят или пък нещо, което не сме засегнали до сега. The Star City Light Workers, звездни семена и служители на светлината, 13 до 19 май 2024 година. Да видим. Прекрасна. Песента на душата. Невероятна е. Невероятна. Мога да кажа и да завърша с това послание и информация, която идва за вас, че през тази седмица ще пеете песента на душата си, защото очевидно ще има откриване на завесата относно това, кои сте и какво правите тук и какво имате да правите. Ще видим като изтече, като измине седмицата, но ми струва, че ще бъде много яка, както се казва. И така. Добре, ще видим. Благодаря ви, че бяхме заедно. Пожелавам ви прекрасна седмица, наистина в енергийно отношение, наистина така. Да се чувствате прекрасно и до следващия път.